Ситуацията, в която се намира към момента врачанската МБАЛ Вива Медика, бе повод неговите служители да излязат с отворено писмо, адресирано до медиите. Чрез него те искат да внесат яснота относно събитията, довели до прекратяването на дейността. Припомняме, че до началото на февруари частното лечебно заведение функционираше в двора на врачанската многопрофилна болница Христо Ботев. След поправки в закона за лечебните заведения от декември 2010 година, Вива Медика остава при заварено положение и няма право да разкрива нови структури, дублиращи дейността на държавната болница. Така ползва лабораторията и до изтичането на договора в началото на настоящата година, който не е подновен. Единствената възможност в този случай остава да се разкрие база на структура на извънболничната помощ на територията на частната болница. Единственото позволено от закона е да се разположи извънболнична лаборатория, която да отговаря на стандарт за нивото, на което работим. И това и направихме. Нали, Светана ни услужи, така да се каже, въпреки че не си плащаме изследванията, и разположи своя структура, своя втора база на лабораторията на територията на болницата. Според закона би следвало за това действие да се уведоми районната здравна инспекция, тя да си направи проверките и вече ако има забележки, да даде забележките за отстраняване. От тук започва по думите им сагата с Реза и Враца, която в крайна сметка ще завърши в съда. Медицински център Светана започна да си обменя писма с Реза и Враца. И това продължи някъде до средата на януари, след което колегите явно решиха, че е по-лесно да се изпрати да се прехвърли отговорността на МЗ. Само че Министерството на здравеопазването няма отношение към тези регистрации. Те са на местно ниво. В края на краищата, в началото на март, мисля, че беше някъде 6 или 9 март, се получи отказ за регистрация, като в този отказ бяха цитирани два мотива, тъй като той трябва да е мотивиран. Първият мотив е, че има непълнота в документите. Каква е непълнотата, не е ясно, тъй като всичко, което е поискано допълнително, ние сме го дали. Вторият мотив беше, че отговаря на здравни изисквания. Нещо, което се установява с проверка. Проверката няма. Третият мотив беше, че според закона за лечебните заведения, член 9, алинея 6, прословутата, не има право да осъществяваме дейност, която дублира тази, която е в МБАЛа. Само, че тук не става въпрос за МБАЛа. Става въпрос за извънболнично лечебно заведение. Решихме да обжалваме административния акт, отказ за регистрация на втора база на клинична лаборатория. Насрочено ли е вече дело? Да, насрочено е за средата на май месец. Един от цитираните мотиви за отказ е, че лабораторията не отговаря на здравните изисквания. За целта е необходимо да се направи проверка на място от страна на здравната инспекция, каквато всъщност не е имало. Твърди го главната сестра Йорданка Тодорова, в чийто ангажименти е било вменено да съхранява ключ от лабораторията и да го предостави при посещение от страна на инспекторите. До настоящия момент никой не ме е потърсил за такава проверка, нито наяве, нито по телефона и де-факто никой не е идвал в мое присъствие на такава проверка. Информация ми от колегите, които, нали, са били в болницата, че не съм търсена по такъв повод. Според главната сестра, подобна практика медицински център да разкрие лаборатория на територията на болница съществува, при което приема направеният им отказ като тенденциозно отношение. Подобни практики има и в нашия град, и в страната, и в други градове, но явно единствено за нас важат други правила и Зарези и Враца отказва да извърши тази проверка и да не даде това, което ни е необходимо, за да продължим да работиме и да обслужваме гражданите на град Враца, които въпреки застоя и спирането на нашата работа, продължават да ни търсят, продължават да звънят по телефони и да питат до кога. На този въпрос не мога да дам отговор. Към момента лекарите от МБАЛ Вива Медика извършват само амбулаторни прегледи, но ако не бъде възстановена пълната дейност на лечебното заведение, имат готовност да си потърсят реализация в други населени места.
Както аз и колегите, всеки ден сме тук, преглеждаме амбулаторно пациенти, всеки от нас има по 3-4 случаи, които са за операция, преглеждаме ги и ги насочваме към други лечебни заведения. А за нашата реализация по-натам, всеки от колегите има къде да работи. Намерили сме си поне аз работа в София, мога да започна и там. Не е проблем за нас. Другите пациентите вече, това ще остане проблем за тях, при условие, че не могат да бъдат приети и лекувани във Враца, ще трябва и те да се насочат към други градове. Монтана, София и така. В разпространеното отворено писмо се подчертава още един факт, че Вива Медика не е получавала пари от МБАЛ Христо Ботев. Всички услуги, ползвани от частното лечебно заведение, са заплащани по цени, определени от държавната болница, включително дължимите данъци и такси, като плащанията са извършвани в срок и в пълен размер.